Читателят изживява хиляди животи преди да умре. Човекът, който никога не чете, живее само един. Джордж Р.Р. Мартин. Добър вечер, уважаеми гости! Аз съм Драгомир Симеонов и за мен е чест да ви приветствам на тържествената церемония Книга на годината 2024. За трета поредна година Озон има удоволствието да организира събитие, което обединява всички нас, хората, които вярваме в силата на книгите и магията на четенето. Озон е събирателна за точно това, което ти трябва, когато ти е скучно, искаш да работиш, да се забавляваш или да откриваш нови хобита. Озон предлага безброй възможности за забавление, но една от мисиите ни е да разпалва страстта към четенето, за да разберат все повече хора колко наистина вълнуващи могат да бъдат книгите. Събитието Книга на годината 2024 е важно не само защото запознава читателите с безброй интересни заглавия в различни категории, но и защото заедно отличаваме тези книги, белязали положително изминалата година. Победителите във всяка една от 10 категории избрахте вие, читателите, чрез гласуване на специалната страница на събитието от 14 до 24 януари. Един от всички гласували ще спечели ваучер за покупка на книги от Озон на стойност 100 лева. Подготвили сме и още много изненади по време на самото излъчване. Останете с нас, за да разберете не само кои ще бъдат победителите в категориите, а и да се включите в нашето предизвикателство. Довършете изречението. За мен четенето е... В лайвстрим чата и 10 от вас може да спечелят книга или ваучер от Озон на стойност 50 лева. Победителите ще бъдат обявени утре, на 31 януари, във Фейсбук страницата на Озон. Миналогодишната церемония Книга на годината предизвика голям интерес сред любителите на литературата. Сред отличените заглавия, с голяма гордост, изпъкна Времеубежище от Георги Господинов, романът, който не само бе избран за най-любимо заглавие, но и постави българската литература на световната сцена, печелейки престижната награда Букър. В категория «Сърцето на родната литература» за любим автор беше избран Захари Карабашлиев с романа си «Рана». Церемонията отрази важността на българската литература и ни накара да се почувстваме горди с българския талант. Наистина има рай на тази земя, рай, който обитаваме, когато четем хубава книга. Кристофър Морли. Книгите са прозорец към необятни и красиви светове. Те ни карат да мечтаем, да се развиваме, да развиваме въображението си, да търсим и да откриваме, да разбираме другите и да намираме себе си. Четенето на книгите е не просто развлечение, а инвестиция в нашето интелектуално и емоционално развитие. Свят, където социалните мрежи предлагат бързи и кратки стимули, книгите ни предоставят дълбоко и стойностно изживяване. Нека не забравяме силата на книгите и предимствата, които те носят за нашето въображение, знание и вътрешен свят. Таз годишното мото на церемонията е «Журито си ти». Вие, читателите, сте тези, които диктувате новостите и случващото се в света на литературата. Именно вие сте тези, чието мнение и обратна връзка се чуват и са от изключително значение както за авторите, така и за издателите. Днес ще имаме честта да видим кои са вашите любими книги в различните жанрове. И нека не забравяме хубавите думи на Умберто Еко. Живеем за книгите. А сега нека преминем към обявяването на категориите на Книга на годината 2024. Тази година те са 10 и със сигурност мога да ви уверя, че всяка една от тях е безкрайно вълнуваща и пленяваща по свой собствен начин. Винаги съм имал специално отношение към българските творби. Не само защото са си наши и нашето винаги е най-хубаво, но защото съм изумен докъде се простира таланта на родните автори. Категорията българска литература е събирателна за едни от най-запомнящите се и ярки родни заглавия за изминалата 2024. Българска литература. Нишка от Виктория Бешлийска, издателство Софтпрес. Роман от авторката на Глина, който изследва темите за женската сила и връзките между минало, настояще и бъдеще. Градинарят и смъртта от Георги Господинов, издателство Жанет 45. История за баща, син и едно последно разсъмване. Това е роман, който изследва отиващите си бащи, света около тях и живота, който чезне.
Пътища от огън от Мария Лалева. Издателство Книгомания. Главният герой бяга от войната, среща необикновени хора и преоткрива себе си. Книга за израстването, вярата и спасението. Кера от Веселина Кожухарова. Издателство Хермес. История за търсенето на корена на българската душевност през предизвикателствата на една силна жена. Ти, подобие мое, от Радослав Бимбалов. Издателство Сиела. Антиутопия, разказана от самия създател, разкриваща обществото ни, което обявява състраданието за слабост и празнува омразата. И победителят в категория българска литература е Нишка с автор Виктория Бешлийска от издателство Софтпрес. Готови ли сте за нови книжни вдъхновения? В следващото видео ви представяме Диляна Денева, отговорен редактор на сайта Аз чета, най-голямата онлайн медия за книги и четене в България. Диляна ще сподели своя професионален поглед върху част от най-интересните заглавия, излезли през 2024 година. Книги, които определено заслужават място в списъка ви за четене. Вижте! Здравейте, аз съм Диляна Денева и съм отговорен редактор на сайта Аз чета. Моите препоръки за книги, излезли през 2024, са следните. Започвам с разкази за пандемията от Иван Димитров, книга, за която говоря доста често, просто защото е много добра. Освен с текстовете си, тя впечатлява с графичното си оформление и си струва да я прочетете. Но Комис е дългоочаквания роман на Катерина Стойкова, която познаваме с няколко изящни стихосбирки. Нейните почитатели няма да бъдат разочаровани, защото поетичният стил на Катерина се усеща и в романа. Извън обхват от Евгений Черепов е също дългоочакван роман. Той спечели доста награди през изминалата година и има защо. Не пропускайте да го прочетете през зимата, защото ще усетите двойно по-силно посланията на романа. Еликсир от Капка Касабова е четвъртото ми предложение и е част от тетралогия, която за мен е едно от най-важните литературни явления на съвремието ни. Третата част отново обръща внимание на историята, на взаимоотношенията, на природата, най-вече на билките и горещо я препоръчвам. И петата ми препоръка е за стихосбирка, която може би не е попадала пред погледа ви, но е истински стойностна. На Илкотусните на запад от морето от Свилен Иванов. Едни наистина прекрасни стихотворения, които може да си подарите през цялата година. Приятно четене! Сега ще ви запозная накратко с едни наистина интересни и запомнящи се заглавия от световната литературна сцена. Всяко от тях е специално, по собствен начин и разгърнало част от вечните вселенски теми. Кои са номинираните в категория Световна проза, вижте сега. Световна проза. Изгубената книжарница от Иви Уц, издателство Озон Букс. Книгата разказва история за любов, общност и надежда в най-мрачните времена. Заветът на водата от Аврахам Вергезе, издателство Лабиринт. Епична семейна сага, развиваща се в Южна Индия от 1900 година до 1977. Принцесата от Бухенвалд от Ана Андрео Бакеро, издателство Хермес. Разтърсваща история за живота на Мафалда Савойска. От дворцовия блясък до мрака на концентрационния лагер. История на пчелите от Майя Люнде, издателство Персей. Епичен роман, обединяващ миналото, настоящето и бъдещето в история за смъртта на пчелите и връзката между хората и природата. Всичко, което търсиш, се крие в библиотеката. От Мичико Аояма, издателство Локус. Книгата разкрива история за любов, загуба и открития, която показва как книгите могат да променят съдбите.
Заглавието, което събра най-много гласове в категория световна проза, е "Изгубената книжарница" с автор Иви Уц, издателство Озонбукс. Всяко дете може да обикне четенето. Стига да има кой да му покаже прозореца към този магичен свят. Представям ви увлекателните заглавия, подходящи за всеки любопитен мълчуган. Детска литература. Две трудни цветя и един феоят. От Катя Антонова, издателство Рибка. Обичаната поредица за малки и големи, пълна с приключения и изненади от най-любимата детска фея. Влакът на сънищата от Шери Дъски Ринкър, издателство Кръгозор. Тази успокояваща, римувана история разказва за влак, който спира на гара, за да натовари сладолед, играчки и животни, преди да потегли и да помогне на децата да заспят. Семейство Писанкови в музея от Луси Браунридж, издателство Фют. Дядо Котаран и баба Котарана водят своите внуци на вълнуваща обиколка из музея, където те влизат в света на динозаврите. Твоето тяло е твое от Лусия Серано, издателство Мармот. Книга за деца, която учи на важността от личните граници и силата на думата "не". Къщата на баба ми от Мерицъл Марти, издателство Пан. Книга с два свята – измислен и реален. Истинският свят се разкрива зад капачета, които можете да отваряте, докато четете текста. Ето и коя е любимата книга на хлапетата, а и на техните родители. Две трудни цветя и един феоят. С автор Катя Антонова, издателство Рибка. Комиксите винаги са пленявали човешкото въображение и са изкривявали рамките на реалността, превръщайки невъзможното във възможно. Нека заедно видим кои са комиксите, които ще се борят за първото място. Комикс. Дюн. Династията Атреиди от Брайан Хърбърт, Кевин Джей Андерсън, Франк Хърбърт, издателство Студио Артлайн. Комиксът е официалната предистория на емблематичния роман Дюн и е вдъхновен от бележките на Франк Хърбърт. На пустинната планета Аракис съдбите на героите се преплитат в борба, която ще промени историята. Философският камък от Карл Баркс, издателство Егмонт. Класически комикс с приключенията на патоците в търсене на философския камък, срещи с митични същества и забавни конкурси. Жокера Омнибус от Алан Мур, Брайан Азарело, Грант Морисън, Джеф Джонс, Ед Брубейкър, издателство Студио Артлайн. Жокера Омнибус събира 5 от най-емблематичните комикси за Жокера, включително Убийствена шега и Лудница Аркам. Историите разказват произхода и психологическите борби на злодея, както и неговата сложна връзка с Батман. Джунипър Мей, рицар на Тайкотек Сити от Сара Соу, издателство Книгозавър. Комиксът разказва за малка изобретателка, която се впуска в приключения, за да спаси своя град от разрушение. Астерикс Легионер от Трионе Госини, издателство Студио Артлайн. Комикс, изпълнен със смях, приключения и хаос, в който Астерикс и Обеликс се впускат в римския легион, за да спасят приятел и объркват цялата армия. И комиксът, който накара феновете да повярват, че в света на разказите в картинки не съществуват граници и всичко въобразено е възможно. Дюн. Династията Атреиди. Автори Брайан Хърбърт, Кевин Джей Андерсън, Франк Хърбърт. Издателство Студио Артлайн. Следващата категория е комбинация между два от най-популярните жанра – фентази и романтика. Така се ражда Рументази.
Впечатляващ със своите предизвикателни истории, в които често любовта възтържествува. Любов, преплетена в хватката на приключения, поставящи началото на вълнуващи истории, епични битки с може би щастлив край. Преди да преминем към заглавията, искам да ви напомня, че очакваме вашето продължение на изречението "За мен четенето е", написано в лайвстрим чата. По този начин ще изберем на случайен принцип 10 от вас, които ще получат специални награди. Победителите ще обявим на 31 януари във Facebook страницата на Озон, а наградите, за които участвате, са общо 10. 2 ваучера на стойност 50 лева за покупки в Озон БГ, както и 8 книги. Представяме ви книгите в категория Роментази. Категория 5. Роментази. Змията и крилете на нощта от Кариса Бродбент. Издателство Студио Артлайн. Роментази, в което вампири, смъртоносни игри и забранена любов се преплитат в завладяваща история за оцеляване и страст. Дом на пламъци и сенки от Сара Джей Маас. Издателство Егмонт. След спасяването на Луантион, Брайс и Хънт се опитват да възстановят живота си, но нови заплахи ги принуждават да се изправят пред морални избори. Безсилна от Лоран Робъртс. Издателство Робертино. В кралство Илия обикновените са потиснати, а елитните властват благодарение на свръхсилите си. Разбери дали двата клана могат да съществуват заедно или всичко е обречено на разруха. Когато луната се излюпи от Сара А. Паркър. Издателство Сиела. Между наемната убийца Риев и Каан възниква любов, която ще разтърси света и събуди древни сили, които могат да променят всичко. Проклятие за истинска любов. Имало някога едно разбито сърце 3 от Стефани Гарбър. Издателство Барт. Финалът на приказната трилогия "Имало някога едно разбито сърце", където тайни предателства и мъчителна романтика изправят героите пред смъртоносни избори. Заглавието, завладяло умовете и сърцата на читателите в категория Роментази, е "Змията и крилете на нощта" с автор Кариса Бродбент. Издателство Студио Артлайн. А сега ще чуете фантастичното послание на един изключително вдъхновяващ автор, следващ стъпките на баща си. Чуйте какво има да ни каже Риана Пратчет за силата на фентази и какво има да ни предложат магичните светове. Hello, I'm Rihanna Pratchett, games writer, screenwriter and author. Fantasy has always held a special place in my heart. It's a genre that invites us to look at the world, not just as it is, but as it could be, stretched, twisted, reimagined and made new. It allows us to explore big, universal ideas like power, morality, love and identity against the backdrop of dragons, wizards and epic quests. These stories give us the freedom to ask, what if? In a way that feels both playful and profound, and sometimes, through the lens of the fantastical, we can understand the real world and ourselves just a little bit better. Personally, fantasy has been a lifelong companion. It's where I've found inspiration and comfort and a sense of boundless possibility. It's a genre that welcomes everyone, from the dreamers to the rebels, the misfits to the adventurers. I think it's so popular because it offers hope, a belief that even in the darkest times there's magic, courage and light to be found, whether it's a warrior facing down a dark lord or an ordinary person discovering their own strength. Fantasy reminds us that stories, our stories, matter. My father, Terry Pratchett, once said that fantasy is an exercise bike for the mind. It might not take you anywhere, but it tones up the muscles that can. And I think that's why it resonates so deeply with people. For me, fantasy isn't just an escape, it's a map. It helps us navigate who we are and who we want to be, reminding us that while our world might not have magic in the traditional sense, there's plenty of wonder to be discovered if you know where to look. Фантастиката
и фентазито са изключителни жанрове, подходящи както за читателите, които тепърва започват своя книжен път, така и за хора, които търсят да се потопят във вълнуващи и непредсказуеми истории, изпълнени с безброй изненади, въображаеми светове и магия. А сега нека разберем кои са книгите, които ще се борят за вашия вод. Фантастика и фентази. Сянката на боговете от Джон Гуин, издателство Студио Artline. Завладяващ скандинавски епос, в който три съдби се вплитат в свят на кръв, отмъщение и изгубена божествена мощ. Странстващата земя от Луица Син, издателство Колибри. Когато слънцето заплашва да унищожи земята, човечеството създава гигантски двигатели, превръщайки планетата в космически кораб. Един тъмен прозорец от Рейчел Гилинг, издателство Сиела. Готическа приказка за мрачни тайни, древни демони и съдбовна борба с тъмна магия, която заплашва кралството. Клети създания от Алистър Грей. Възприемайки легендата за Франкенщайн, Грей създава увлекателен и провокативен роман за любов, тайни и мистерии. Смяна от Хю Хауи, издателство Студио Artline. Книгата разкрива мрачните тайни на бъдеще, в което човечеството е обречено на живот под земята и на борба за истината. Историята на Силоза се пише, а бъдещето е на път да започне. Шокиращо, мистериозно и необратимо. Ето и името на най-фантастичната книга, която успяла да отведе мислите на читателите в друг свят. Един тъмен прозорец, автор Рейчел Гилик, издателство Сиела. Да напишеш криминална история или трилър, който да смразява кръвта на читателите с прелистването на всяка следваща страница, е истинско майсторство. Но преди да продължим, искам за последно да ви напомня, че ако допълните изречението "За мен четенето е" в лайвстрим чата на събитието ни, участвате за награда. А сега нека се потопим в дълбините на заглавията, които не оставиха хората безразлични. Криминални и трилъри. Прислужницата от Фрида Макфадън, издателство Барт. Тъмните тайни зад перфектната фасада на семейство Уинчестър. Напрежение, страсти и мрачни разкрития ще ви държат в плен до последната страница. Криминален клуб Марлоу от Робърт Торгуд, издателство Бениториал. Джудит Потс и две нейни приятелки създават криминален клуб Марлоу, готови да разплетат мистерия, дори ако това означава да попаднат в капан. Само лъжи от Дейвид Балдачи, издателство Обсидиан. Бившият полицай Мики Гибсън попада в опасна игра на измами и убийства, когато разследването я поставя в центъра на смъртоносна интрига. Последният дявол от Ричард Озман, издателство Софтпрес. Последният дявол е поредната шокираща глава в криминалния клуб, когато стар приятел е убит, а труповете започват да се увеличават. Островът с враните от Самюел Бьорк, издателство Емас. Петият случай на инспектор Мунк и следователката Крюгер ни води до мрачен остров, където 16-годишно момиче е убито, а разследването разкрива зловещи тайни и още трупове. Името на най-смразяващата книга в категория трилъри и криминални е Прислужницата с автор Фрида Макфадън, издателство Барт. Романтичните заглавия винаги са били харесвани и четени от широката аудитория, защото чувството да сложиш розовите очила и за момент да се откъснеш от натовареното ежедневие е като да се отпуснеш на облака на любовта, който дава утеха, вяра и спокойствие. А това са най-предпочитаните любовни романи. Любовни романи. Неуместно от Ви Килан, издателство Ера.
След като е уволнена заради видео от ваканция, героинята изпраща възмутен имейл до изпълнителния директор, който настоява тя да се върне на работа, но с различни намерения. Обвързани с чест от Кора Райли, издателство Сиела. Свят на насилие и безмилостност. Ария Скудери трябва да намери начин да разтопи леда в сърцето му и да оцелее в една опасна игра на любов и чест. Това, което винаги крием, от Луси Скор, издателство Ибис. Наш Морган, полицейски началник в Нокамаут, се възстановява от тежка рана, когато в живота му влиза новата съседка Лина, носеща своята опасна тайна. Безмилостни създания от Джей Ти Гайсингер. 5 години след мистериозното изчезване на годеника си, героинята среща опасния и неустоим Кейдж. Връзката им е изпълнена с интензивна страст и тъмни тайни, които заплашват да я унищожат. Безсилен от Елси Силвър, издателство Хермес. Двама приятели, Джаспър и Слоун, тръгват на пътуване из канадските планини след раздели и измяна. Постепенно осъзнават, че чувствата им един към друг са по-дълбоки, отколкото са си мислили. И най-вълнуващата и романтична книга в категория любовни романи е Обвързани с чест. Автор Кора Райли. Издателство Сиела. Какво е брейнрот? И защо днес, сред океана от интернет съдържание, социални мрежи и краткотрайни занимания, четенето е повече от необходимо? На тези въпроси ще отговори за вас Слави Панайотов, авантюрист, писател и читател, създател на най-популярния YouTube канал в България The Clashers. Сега ще ви дам 5 причини да четем повече книги, но искам да започнем с една странна думичка. Brain rot. Да, знам, чуждица е, но е и още дума на годината в Оксфорд за 2024. Буквално brain rot се превежда като гниене на мозък и се причинява от прекомерното зяпане на тривиални кратки клипчета и безконтролното скролване по социалните мрежи. За щастие, brain rot има лек и надежда. Той се нарича четене. Ето защо е важно. Първо, книгите отварят вратите към нови светове. За разлика от безсмислените клипчета, които често пълнят главата ни с понякога ненужни щуротии, книгите ни дават реални идеи, разширяват хоризонтите ни и предизвикват ума ни. Второ, четенето тренира мозъка и развива мисълта ни. Отделно обогатява речника ни и дори само 30 минути четене на ден може да подобри паметта на човек. Трето, книгите ни учат да разбираме чувствата на другите и да гледаме на света с повече съпричастност. Те повишават емоционалната ни интелигентност и ни карат да се пъхаме в обувките на другите. Четвърто, знанието е ключ към успеха. Независимо дали четем роман или пък енциклопедия, всяка една страница е съкровище. Много от моите видеа са вдъхновени именно от книги. Пето, четенето носи спокойствие и вдъхновение. То е начин да избягаме от стреса и да намерим баланс. Много често ни пренася в един различен свят, далеч от тревогите на ежедневието. Четенето на книги, скъпи приятели, е магия, пък и е полезно. Предпочитайте го пред безкрайното скролване на телефоните. Гарантирам, че ще имате много повече полза, пък и ще ви направи един по-добър човек. Благодаря ви! Човек винаги има какво да научи, особено когато чете биографии и мемуари на личности, обогатили света, в който живеем. Ето и заглавията от категория биографии и мемуари. Биографии и мемуари. Сони Бой. Ал Пачино. Издателство Барт. Ал Пачино споделя изумително откровен разказ за творческия си живот, любовта към изкуството и успеха си на големия екран. Илон Мъск от Уолтър Айзъксън. Издателство Софтпрес. Изпълнена с триумфи и сътресения, тази биография разкрива влиянието на трудното детство и амбициите на Мъск върху неговите иновации и успехи. Не може да ме нарани от Дейвид Гогинс. Издателство Книгомания. От кошмарно детство до икона на издържливостта, Гогинс споделя своята трансформация и правилото на 40%.
вдъхновявайки ни да преодолеем болката и страха, за да достигнем пълния си потенциал. Селин Дион – Силата на любовта от Елизабет Рейно, издателство Ентусиаст. Тази вдъхновяваща биография разкрива пътя на Селин Дион от скромното й начало в Квебек до световна икона, превъзмогвайки лични трагедии и предизвикателства. Кисинджър от Уолтер Айзаксън, издателство Труд. Биографията разкрива сложния характер на Хенри Кисинджър и връзката му с глобалната политика. Личната история, която е била най-въздействаща според читателите, е Селин Дион – Силата на любовта. Автор Елизабет Рейно. Издателство Ентусиаст. А сега нека видим кои са най-предпочитаните заглавия в електронен вариант за 24-та. Електронните книги правят четенето по-достъпно и удобно от всякога. С приложението Озон e-книги, налично за Android и iOS, можеш да откриеш разнообразие от заглавия и жанрове, от класики и съвременна литература до книги за личностно развитие, бизнес и детски истории. Най-продаваните е-книги за 2024 година включват фантастика, фентази, криминални трилъри и романтични истории, които продължават да завладяват читателите със своите вълнуващи сюжети и магически светове. Ето и кои са топ 5 на най-търсените електронни книги за изминалата година. Странстващата земя на Луица Син, Безсилен на Елси Силвър, Невеста от Али Хейзълуд, Сумрак от Пенелъпи Дъглас. Най-продаваното ни заглавие в раздел електронни книги е втората част на Силус – Смяна. Заглавието повиши популярността си покрай едноименния сериал, излъчван по Netflix. Посетете нашия онлайн магазин и открийте тези и още много други вълнуващи заглавия. Подарете си моменти на наслада с предпочитаните от вас заглавия в електронен вариант. Какви са най-предпочитаните, търсени и коментирани книги за 2024? Ето, че стигнахме и до най-дълго очаквания момент за тази вечер – обявяването на най-популярната книга за 2024. И аз, заедно с вас, се вълнувам да разбера заглавието, което е грабнало не само овациите, но и сърцата на читателите. Без повече да губя ценно време, преминавам към претендентите. А те са... Най-популярна книга за 2024 година. 50 забравени места в България от Слави Панайотов, издателство Озон Букс. Най-новата книга на Слави Панайотов е изпълнена с приключенски маршрути, интересни факти и легенди, разкриващи красотата и тайните на нашата родина. Преди кафето да изтине от Тошиказо Кавагучи, издателство Колибри. Вълшебното токийско кафене предлага на посетителите си възможност да пътуват във времето чрез магичен стол, който позволява срещи с любим човек и поправка на минали грешки. Нексус от Ювал Ноа Харари, издателство Изток-Запад. Нексус изследва най-значимата информационна революция в историята на човечеството и ни кара да се замислим за бъдещето на изкуствения интелект. Харари съчетава исторически детайли с днешни тенденции, показвайки как информираните решения могат да предотвратят най-лошото. Преследването на Аделайн от Х. Д. Карлтън, издателство Сиела. Аделайн наследява мистериозното имение Парсънс и попада в мрачен свят на тайни и сенки. Тя открива дневник на своята прабаба, разкриващ стара мистерия, докато загадъчен непознат я наблюдава и пази. Доджър от Тери Прачет, издателство Архонт О. Доджър ни връща във викторианска Англия, където 17-годишният Доджър се оказва замесен в мрежа от политически и социални интриги. Така, дойде най-чакания и трепетен момент от церемонията Книга на годината 2024. Време е да разберем кое е заглавието, което вие, драги читатели, избрахте за големия победител. Ето го и него.
50 забравени места в България. Автор Слави Панайотов. The Clashers. Издателство Озон-Букс. Всички поне веднъж сме чували думите на великия Антуан дю Сент-Екзюпери. Най-хубавото се вижда само със сърцето. Най-същественото е невидимо за очите. Затова искам да благодаря на всеки, който днес подкрепи любимото си заглавие, което го е докоснало през изминалата година. Благодаря на всички читатели, които бяха активни по време на церемонията Книга на годината 2024 и на авторите, че продължават да творят все толкова вдъхновяващи и запомнящи се произведения. Припомням, че утре на 31 януари във Фейсбук страницата на Озон ще обявим имената на тези от вас, които печелят награди от томболата ни. Скъпи читатели и гости, церемонията по избор на Книга на годината 2024 е към края си. Днес отпразнувахме силата на словото и творческото вдъхновение, което ни даряват книгите. Заедно отличихме авторите, които с историите си оставят незабравим отпечатък върху нашето съвремие. Благодарим на всички, които направиха това събитие възможно. На авторите, издателите, преводачите, редакторите и на всички други, които работят усилено, за да могат книгите да достигнат до вас. А сега отправям благодарности към вас, читателите, защото вие сте журито, без чиято любов към литературата тези награди нямаше да имат смисъл. Нека продължаваме да търсим вдъхновение в книгите и да подкрепяме творците, които обогатяват нашия свят с думите си. Аз съм Драгомир Симеонов и искам да завърша с един цитат от великия Гьоте. Няма такава книга, от която човек не би могъл да научи нещо. До нови срещи!